О, какво ли е това? Здравей, аз съм Кърварата Мери. Ако не изпратиш... Яко ти... Абе, какво е това съобщение? Ти ако е написала кое на лист, не мога да го прочета. И ако не пратиш едно съобщение, където аз после ще ти го пратя. Прати го, иначе ще катастрофираш някой ден, след няколко дни. Защо? Ето го писмото. Да го отворя? Аха, така. Бра-ла-ла-ла-ла-ла. Защо си го написал това, бе? Така, какво пише отдолу? Така. Ето, разчетах го. Здравей, бебце, как си? Искаш ли на срещата вечера? Добре, ще го пратя. Или не. Или не. Вашата. Коя си Дима? Аз съм Кърварата Мери. Не ми трябва, клей си работата му. За какво? Защото така, За какво така, бе? Ще ти кажа аз на тебе, Дема, искате да помоля за нещо такова? Може ли да ти взема лаптопа и Wi-Fi назаем? Какво? Ти си лута. Гледай си работата, махай се. Махни си ръцете си от Wi-Fi ми и лаптопа ми, лутата.